जय जय श्री चैतन्य जय नित्यानंदा जय द्वैत चंद्र जय गौर भक्तवृंदा। श्री चैतन्य चरितामृत माधुलीला पेत ग्लावा टेक्स्ट 152 शुनि किचु महाप्रभु दुख प्रकाशिला ईषत् क्रोध करि किचु कहिते लागिला। След като чу историята, как дандата му била счупена, Богът се натъжи и, проявявайки малко гняв, каза следното пояснение. Шините Нанда Прабу приел или смятал приемането на саньяс от Бог Четания за безполезно. Затова той освободил Бога от притеснението да носи данда. Шри Чайтани Махапрабу изразил гняв, тъй като той желаял да научи всички други саньяси, че те не трябва да изоставят дандата преди да достигнат нивото на Парамахамса. Виждайки, че регулиращите принципи могат да бъдат намалени или пренебрегнати от такова действие, Шри Чайтани Махапрабу желал да носи лично дандата. Обаче Нитянанда е счупил. Поради тази причина, че Чайтани Махапрабу проявил малко гняв. Казва се в Бхагавадгита 3.21 Ят-ят, ачарати шрешта статът е ветароджана. Каквото извърши великата личност, другите следват. Шри Чайтани Махапрабу желал да следва ведическите принципи стриктно, за да спаси неопитните начинаещи, които се опитват да имитират Парамахамси. Текст 153. Нилачале анимура соби хита кайла шабеданда дхана чила таха нара кила. Чайтани Махапрабу каза: всички вие ми помогнахте, като ме доведохте до Нилачала. Обаче единственото ми притежание беше тази данда и не можахте да я съхраните. Сега, така че 154, всички вие трябва да отидете преди или след мен да видите Бог Джаганат. Аз няма да отида с вас. 155. Мукунда Дата каза на Шри Чайтани Махапрабу: мой Господи, ти трябва да отидеш преди нас и да ни позволиш да следваме. Ние няма да вървим с теб. 156. Шри Чайтани Махапрабу тогава започна да ходи много бързо, преди всички останали. Никой не можеше да разбере истинската цел на Чайтани Махапрабу и Нитянанда Прабу. 157. Преданите не можеха да разберат защо Нитянанда Прабу счупи дандата, защо Шри Чайтани Махапрабу му позволи да го направи или защо след като му позволи Чайтани Махапрабу се разгневи. 158. Забавлението с чупването на дандата е много дълбоко. Само тези, които имат преданост, устойчива преданост в лотосовите нозе на Бога, могат да я разберат. Пояснение. Човек, който разбира Шри Чайтани Махапрабу и Нитянанда Прабу, наистина може да разбере тяхната идентичност. Също и смисъл на чупването на дандата. Всички предишни ачари, заети изцяло служене на Бога, са изоставили привързаността към материалния живот. И така са приели данда, която символизира пълно отдаване на ума, думите, ума, речта и тялото в служене на Бога. Шри Чайтани Махапрабу приел регулиращите принципи на живота в отречение. Това е съвършено ясно. Обаче, на нивото Парамахамса няма нужда да приемане на данда. И Шри Чайтани Махапрабу несъмнено е бил на нивото Парамахамса. Въпреки това, за да получи, че всички трябва да приемат саньяс края на живота, за да се заемат изцяло служене на Бога, дори Парамахамсите, като Шри Чайтани Махапрабу и неговите близки предположители,
следват регулиращите принципи на съвършено. Наистина, това било целта му. Нито една доброго, който бил вече негов слуга, вярвал, че няма нужда за Шри Чайтанья Махапрабху да носи данда. И за да заяви на света, че Шри Чайтанья Махапрабху е отвъд всички правила, той я щупил на три места. Забавлението, известно като данда банга лила, е обяснено по този начин от Шрила Бхакти Сиддханта Сарасвати Такур. Как се чупите? Как ще чупите? В смисъл, тя е здрава. Ударила земята. Какъв ударил? Бамбук. Спомните се, като ходихме на това място. 159. Славата на Бог Гопала, който е милостив към браманите, е огромна. Разказът на Сакши Гопал бил разказан от Нитянанда Прабу и чут от Шри Чайтанья Махапрабу. Пояснение. Има четири поуки, които трябва да извлечем от историята на Сакши Гопал. Първо, муртито Арча Виграха на Шри Гопал е вечно Сачита Ананда Виграха, трансцендентална форма на Бога. Второ, муртито е отвъд материалните регулиращи принципи и разширява или проявява реалността на трансценденталните принципи. Трето, човек може да бъде установен на трансцендентална позиция, след като стане брамана. Но като брамана, човек трябва да следва регулиращите принципи много стегно. Последно, брамана дева означава, че самия Бог Кришна, който е обожаван така, намо брахманя девая, го брахмана хитая ча, джагатхитая кришная, говиндая намо нама. Това посочва, че един предан под закрилата на Кришна е автоматично се намира или е брамана и такъв брамана не е в илюзия. Това е факт. Предполагам, че Шрила Прабхупад тук също е разказал коментара на Шрила Бхактисиддханта Сарасвати, както на много места в Чайтанья Чаритамрита. Той гледа какво пише духовния учител. И това е в стила на Бхактисиддханта Сарасвати. След някоя история казва, следните поуки трябва да бъдат извлечени от историята. Първо, второ, трето. Тук видяхме три, четири неща всъщност. В историята в Антилева за Чота Харидас имаше 7. 7 пулки. 160. Този, който слуша разказа за Бог Гопала, с вяра и любов, много скоро постига лоцовите нозе на Бог Гопала. Това е благословията. Да се слушат забавленията на Кришна и на Бог Чайтанья Махапрабху с вяра. 161. Шрупа Рагунатха Пари Яра Аш Чайтанья Чаритамрита Кохи Кришна Дас. Молейки се в лотосовите нозе на Шрупа и Рагунат, винаги желайки тяхната милост, аз Кришна Дас разказвам Шри Чайтанья Чаритамрита, следвайки стъпките им. Така завършват коментарите на Бхактивиданта към Шри Чайтанья Чаритамрита Мадхья Лила 5 глава, която описва дейностите на Сакши Гопала. Това беше главата, в която са разказвали пътя към Джаганат Пури. Знаем, по пътя те спират, разказват истории за Сакши Гопала, за Мадхавендра Пури. Преди това, коя история беше и другата история за друго мурти. Сакши Гопала едното, а другото беше Мадхавендра муртито, което намира той и му носи, нали, му поръчва пак Гопала да му донесе сандал. Той отива, взема, тръгва наобратно, обаче, да, колко килограма беше? 10 килограма.
го носи, след това спира обаче в Ремуна и там Гопинат открадва за него сладък корис. Имах късмета да опитам, но той е пак сладък корис. Като бяхме в Пури и имаше една група от руски предани с един махарач и те тръгнаха малко преди нас и те отиваха към Майпур, но по пътя спряха за два дена в Ремуна. И аз се помолих на... Защото заедно приемахме няколко дена Махапрасад, Джаганат Махапрасад и един е предан. Ти всъщност двама предан, но единия му казах нещо, ако може, някои гърненци малко. И в Майапур, като пристигнахме, и двама от групата, независимо просто, ни дадаха по едно гърненце, така само сутринта тайно. След Мангал Арти. Бяха пазили два дена и то беше се още за запазило. Невероятен сладкия ориз. И Муртито е също страхотно. Трябва да отивам да го видим пак. Копила. Копила, проба ли? Проба. И как? И така сега, последното нали, забавление, малко преди да пристигнат в Пури, Нитянанда проучупи Даната, я хвърля и сега това място известно като Данда Бханга. И така се нарича тази област. И там има също храм, известен на Гопинат. В една къща. Помните как го търсихме дълго време. Това мурти е било инсталирано от Махарадж Пратапарудра. И за него има истории как си играл с децата муртито. Местните деца. И пожар един път не го открил. Предлагаш храната, отиваш. Храната е там, няма го муртито. И Пуджари много се е досал. И знаел къде хори Гопина. Тръгнал с някаква пръчка. Но Гопинат разбрал и от друго място изтичал, се върнал. Го заблудил. И има такава картина там, в храма. Пуджари с една пръчка. И после отидахме през... Да. Разказваш и там. Да. Отидахме на... прекусихме там с някаква лодка, помниш, тя имаше вода в половината лодка. И стигнахме, имаше огромни мурти на Джаганат, нали? Има храм на това място, където е станало това забавление. И там приехме прасада, и те специално бяха казали, няма да има нищо люто за вас. И само като сипваха, да, и така падаха люти чушки. И виках, какво е, какво е? Е, маничкото. За вкус. Коефициент 3 милиона. Но да, те си ядат люто вода, обаче на Джаганат Прасадам няма. Защото няма традиционно, те идват много късно тези люти чушки. Няма е. Лютото там има някои неща са им лекичко от джинджифил. Сатвагон. Да. И много малко мазничко не е. Почти няма ориза си, абсолютно чисти сабчетата. Те огромни количества. Защо не се усеща. Право. Да, и дала. И дала. И колкото и да предеш, ти е леко. Витара. Да. И така сега, че Тани Махапрабху пристига вече. Следващата глава. И това ще е историята, когато влиза нали, сам в храма и направо отива пред Джаганат и припада. И след това Сарабхаум Бхатачарья го взема в дома си, който е бил свързан така, директно в храма с неговата къща. Не е далече. Но казва, че... От земята? Да. Да. Тя много близо е, тая къща. На практика е... Така, като се излезе и съм минал малко настрани. Да.
И сега тая къща се поддържа от... Тоест, тя е започнала, но така се нарича вече това място, се казва манастира на Ганга Мата Госвамини. Това всъщност е една принцеса, която напуска, но още като е била млада. Не, всъщност те са искали да омъжат, естествено. Баща и цар някъде в Бенгал беше. Не, в Одеса, в Бенгал, мисля. И тя е казала не. Само Кришна. И така, и баща е напуснала, нали? И тя била единствения наследник. И тя трябва да управлява. Управлява известно време. И после уредила така с там някакви наместници. И накрая във Вриндава. Отшла и приема подслон при Харидас Пандит. За него четахме в началото. Сега сме Мадия, пета глава, а Дилила, това беше осма. Осма, когато разказва как получава за ръката да пише Чайтани Чаритамрита. Първо от вайшнавите го молят и после отива, нали, при Мадан Моха, но един от вайшнавите специално е Харидас Пандит, който е бил пуджари на Говиндаджи. И той е бил ученик на ученика на Нарутам Дас Тагор. Велик Вайшнава. Не, чакай се. На Ананта Ачари. Не, това е след това. На Ананта Ачари, който е ученик на Гададар. Точно така. Гададар Пандит, Ананта Ачари и това е Харидас Пандит. И тя приема послон и остава там. Мантруа по 300 000 имена. И след това той изпраща в Пури да се грижи за тая къща на Сарвабалма Батачария. И тя отива и инсталира Мурти много интересно, много красиво Мурти. Още е там. Рада Кришна Мурти, да. Не, хорихме там. Там, където тая част на къщата. Те тогава, когато ходихме, я ремонтираха. Сега всичко е вече завършено, направено. Не, това е до едно езеро, пак близо до храма на Джаганат, където всъщност то е, как се казваше, някакво Швета, едно специално езеро, което тя от това име получава после Гангамата. Всъщност една вечер се появява Джаганат и отива и се проявява Ганг всъщност и тече и тя се оказва вътре в храма. И пожарите са били. Тя е затворена през нощта и тя вътре в храма. И Ганг. И това е там, на това място. Гангамата. Нали, било такова чудо и царя получава посвещение от нея, от Гангамата. Го сумени много от пожарите също. Не, това след това, след него. И така, това място още е там, където Сарвабалмата Чария всъщност е приел Чайтани Махапрабху, после разговаря, нали, една седмица, го учи на Веданта. Ще чуем следващата глава за тая история. Окей? Джай. Шрила Прабхупада ки джай.